Здравейте всички, боксерем, аз съм Николай. И да ви кажа честно, миналия епизод се получи 31 минути. И сега не знам колко мисии ще минаме. 3 или 2. Това е, че сега не знам колко мисии ще минаме. Но трябва да погледнем. Задължително. Така, опа, извинете. Та кола като удариме и почва да се преобръща. Обаче. Да, на зелено е. Може да върваме. Така, на дъто ще минем сега всичките мисии обаче. Това искам. Да минем всичките мисии на Д. И следващия епизод да е предпоследен. Да, той трябва да е предпоследен и после последния. Escort сервис. Ще гледаме клипа. Да. Сега тук ще ви покажа още един трик. Сега трябва да се качите на това ванче. Вместо в кола отидете на това ванче горе, за да го пазите отгоре. Гледайте сега. Let's go. Сега ще ги стреляме с ракети, тези, които са ни на пътя. Разбира се, те са от мафията. И добре. Тук някъде ще се появят. По-леко. Да. Ето, те трябва да излезат сега. Ето, излязва тая мафията. Да, оцелих го. Направо го оцелих. Сега тези там също трябва да ги гръмнем. По-леко, моля. Тук има още един. Ето го. Буш. Опа! Не. Да, тая гадната мафийка. Където аз най-мраза. Така. Може би говоря доста близо на микрофона. Така ще се извиня. И ви шуми на слушалките там нещо. Може би ви шуми, но да се извиня. Сега горе има още един. Трябва да го изтрепеме. Да го гръмнем, знаете. Дали ще мога кликне това? Не клек. Спри. То как бутат. И на това демеджа пропусна да ви кажа, не трябва да ви се зареди до край, защото ванна ще гръмне и ще провалим мисията.
така. Още малко има да се вози. Аз трябва да тръгна по-напред от него. Сега тука. А също така, може би ще попитате какъв бил Трика. Трика е бил да се качиме вътре, горе на вана и да ги стреляме отгоре. Това е трика. Вместо да взимате кола и да ги стреляте, така, да ви е трудно. Това е трика. Това исках да кажа, че е трик. Да. Аз много неща знам. Да, ракетника. Сега чакаме, ето да се появи отгоре. Тя ще дойде. Като вана се приближи тук некъде. Да. Като се приближи някъде до края на тунела. Да, ето. Той вече се появява. И този идва. Браво. Сега и той е тука. Така. Сега ще изкочи още коли. И тях трябва да гръмнеме. Също така. Тук няма никой. Също. Но сега ще почне да го следват. И трябва и тях да гръмнеме. И по-натам има още... Ето ги. О, тук има звезда. Това не съм го знаел. Опа. Да, ето го гаднярчето. Тук е машина. Даже са двама. Моята кола се подпали вместо неговата. И така той ще влезе вътре и ще изпълним мисията. Ето той ще влезе. Ето демеджа не много се зареди до край. Тоест това... добре, няма значение. Да, минахме мисията. И ще минем още мисии. И така... Опа! Тук вече има телефон. Червен телефон на този град. Но няма да ги изпълняваме, защото... да превъртим играта. Това искам само. Да превъртим играта. Добре, преобърнахме се. Не. Слизай! За малко. Съжалявам, брато. Купи си нова кола. Твоята ти гръмнах. Съжалявам. Така. Но първо ще сейфваме. Също така ще вземем УЗИ и пистолет. Сега следващата мисия е... тя е гадничка пак. Ще ме гона 6 звезди, докато ми свърши времето на Д, за да говоря. И добре, сигнахме. И да, аз от началото не ви казах кой епизод е това. Но вижте, добре. Да караме. Това е 16-ти епизод, също така. 16-ти.
После ще ги качвам. Ще качвам епизода. Но минали епизод ми стана много дълъг. И ще трябва да... Много време ще ми трябва за качването му. Затова първо него ще кача. Опа, извинете. Добре, отиваме при буквата Д. Декой. Ще гледаме клипа. Да, малко да намаля звука. И малко да го увелича, защото ме е прекалено намалих. Еми добре, тръгваме. Сега трябва да се качим в този ван, където преди малко го пазихме. И изчакам 2-3 минути. Ама все пак ще ме гони полицията, да ми свърши времето трябва, за да мина мисията. Това е целта на мисията. Сега ще видите. Напълно ясно от мисията. Ще разберете. Опа! Айде, качвай се и ти. Че епизода и то ще стане твърде дълъг и... Викам, не, всъщност да не стане и то е много дълъг, защото после не мога да кача. Но минали епизод стана много дълъг заради една мисия. Grand Theft Auto. Заради нея стана много дълго. Дълъг епизода. Но... Както и да е... Ще изчакаме какво правим. Трябва да уча. И ще се опитам. Да. Ама 31 минути ми стана. Много време. Ой... Да, още малко да пристигнем. Така. Ето го вана. Сега трябва да се качим в него и ще ми даде време. С 6 звезди обаче. Гледайте. 3 минути са, да. Ето. И сега ме гонят. И демеджи не трябва пак да ми се зарежда, защото ще гръмна. А и също така виждате как ме гонят. Трябва да минат 3 минути, още 2 минути и 4 секунди, за да мина мисията, без да ми се зареди демеджи. Да, вече ви го обясних по-неясно. Какво трябва да се прави мисията. И на така няма да минаваме там, където мост прекъсва, защото много ще ме стрелят. Ще минем от тук. Просто, това е. Само да ви кажа, че няма значение на къде ще карате. Дали тук ще си заобикаляте. Важното е само да мине времето преди да ми се зареди това демейджито. Да, тук сега само чингета има, няма коли. Чакай да намаля малко звука, защото тези аларми са много силни. Да, силни са. Не, ще гръмне. Беги назад. Докато гръмне. О, там стана... Стана мазъл обаче. Още 1 минута и половина. А и също така този епизод ще се стара
да е по-къс от миналия, да е по-късичък, поне 15 минути трябва да е. Поне за да мога той да го кача по-лесно от миналия, защото да не ми отнеме много време, защото имам и други важни ангажименти. Наистина. Оп, лот. Айде, карай по-бързо, 4 секунди има още. Но все пак ми е забавно да качвам епизоди така. Затова я качвам. Да има коментари, просто да се кефа. И вие да се наслаждавате. Оф, извинете, боже. 20 секунди. 15 секунди. Виждате там горе как се вижда, нали? Качи се нагоре. Да, това ванче е пълно, затова се качи толкова трудно. И така, свърши времето. Мисията е изпълнена. 35 000. Извинете ме за момент, но ще спра клипа за малко. Така, здравейте отново и продължавам. Само за малко спрях епизода, защото... Чакавам. Извинете, прахосмокачката шуми, майка ми чисти. Но дано да не ви пречи. Така, имаме още едно Д, защото там вече не е мисия. Само това да знаете, че не е мисия. Само клипче. И след него, не знам, май ще приключвам. Както казах, този епизод да е по-къс, защото миналия беше прекалено дълъг. След превъртането ще направя клип как се инсталира, откъде се сваля и инсталира GTA 3. И ще го сложа на фокус, за да мога да намерите по-лесно. И да знаете, аз го казах и по-рано, вече ги качвам клиповете само в VBOX, не в YouTube. Добре? Loves Day Shapers. Не, какво да. Това е само клип, не е мисия. И той е много кратък клип. Както виждате. И както виждате, видяхме клипа. Той беше много кратък. Много, да. Доста кратък беше. Ама сега да видим този епизод колко ще е дълъг. Защото напоследък ще ги правя много дълги и това е много неприятно. Опа. В следващия епизод ще минем мисиите при А. Те са само 3 мисии. И накрая остава последната мисия. И след 2 епизода превъртам играта. Остават 4 мисии. Да, 4 са. И така. Взимаме тези пистолети и там оръжия. Да, много са големи оръжията ми. Но за последната мисия ще ги махнат и това е много гадно. Добре, както и да е, да сейфваме. В следващия епизод ще ви кажа всичко подробно. Сейфвам още един път и приключвам. Добре. Това беше епизода.
Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се, слагайте в любими и гледайте. Много гледания да има. Това се опитах да кажа. Гледайте ме и... Чао! Да, чао!